Така, да ни уведомите, ако с машините има проблем, който така, идеята ми е, когато ако решите да преустановите да се ползва машината и решите да продължите гласуването само на хартиена машина. Така, ако се случи, да ни уведомите нас. Аз исках да се случи, обаче не ми позволих. Ами, Сиела са инструктирали, в смисъл, тя ми го каза, техника на Сиела са ги инструктирали, има го черно-бяло. А в смисъл на телефона да не подписват протокола за премахване на машината, ако машината на диагностика е окей. А тя наистина на диагностика показва, че е окей. Обаче елате при мен да видите, прави грешки постоянно. През човек. Да, аз исках звънна на Рик, викам хора, искам да махна машината. Вземете решение и техниката се подпише, кога има техника, ще се подпише. И аз ги предупреждавам вече, който влезе. Ако решите само да предадете на председателя или сам председателя, ако решите да видите само на хартия, долу, не само някой да ни уведоми. Добре. Или на телефона на колежката, нали трябва да го имате? Трябва да го има. Добре, ще ги питам някой. Ако ли ще слезе, се намериме. Какво ще бъде? С машина или с хартия? С машина ли? Ти без това не се надеш. Не.